уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаеми госпожо вице-президент, уважаеми господин кмет на Столична община, уважаеми министри и народни представители, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми представители на съдебната власт и на държавни институции, уважаеми представители на Българската православна църква и на религиозните общности в България, ваше превъзходителство, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, скъпи сънародници, изправваме се отново край лобното място на апостола на българската свобода, за да почетем безсмъртното му дело и да си припомним думите и заветите му към поколението. Почтен и решителен, скромен и всеотдаен, застанал винаги очи в очи със своя народ, Левски спечели най-важната свитка. Пробуди порива към свобода, кали нрава на българите, положи здравите темели на бъдеще България. Националната ни история спази спомен къде са отеквали стъпките на тях. Колко са създадените от него революционни комитети, кои са имената на най-близките му другари. И все пак за нас, потомците, най-истинският, най-живият спомен и образ за апостола се крие в думите, в писмата, в легендарното тефтерче. 151 години след гибелта на Васил Левски, словото му продължава да носи своят огромен морален заряд. В него ние откриваме нашият общ духовен дом, търсим опора в съмнение и несгоди, изпълваме с вяра сърцата си. Апостолът не празнословеше, не обещаваше излишно, думите му не радваха себелюбивите, но навсякъде го слушаха притихнали. Защото думите му бяха истински, силни и разбуждащи. Понякога горчиви, но винаги необходими. И тогава, и сега. Защото всяко поколение води своята неизбежна борба за справедливост и достоинство. В оскотялото ни време на ротация на принципи и ценности, сред брокери на нашата несвобода с техните тефтерчета, Левски изглежда болезнено невъзможен. Но макар и недостижим, той никога не крачи самото. Милиони българи продължават да отстояват идеалите на Левски. Тихо и упорито, като най-чистата мяра за собствената си стойност. И именно тяхната мълчалива сила възпира онези, които в амбициите си да се приравнят с апостола, опитват да го принесат до себе си. Не! Пътят към Левски е труден и стръмен. И по него се върви с дела. Днес хиляди деца носят в ръцете си стрък цветя за Левски. На тях всички ние дължим една различна България, която да бъде по-близо до заветите на апостола, която да бъде все повече земя на равноправие и законност. И както беше казал дяконът, храм на истинната и правата свобода. Поклон пред паметта и безсмъртното дело на Васил Левски. Да живее България!